Между 150 и 200 привърженици на варненския футболен клуб «Спартак» основаха свой тим, който ще носи името «Спартак 1918». На общо събрание в Двореца на културата и спорта те приеха устав и избраха ръководство, а документите за регистрация вече са подадени в съда. В избрания управителен съвет на клуба влязоха бившите футболисти на Соколите Радостин Станев, Иван Найденов и Бойко Каменов, както и феновете Стефан Калименов, Валери Симеонов, Христо Стефанов и Самуил Добрев. Времето показа какво ни харесва. Значи от А група се стигна до Б, до В, до фалит на клуба. Следващото, което ще може би да се закрие този клуб. Нормално е на всички хора да им писне рано или късно и това е тяхната реакция. Мисля, че е естествена и беше време да стане това. Тимът ще започне участие в първенството на Североизточната В група, но отказа да разкрие на кой отбор от третия ешелон ще вземе лиценза. Феновете ще плащат членски внос от 10 лева на месец, а останалите средства за издръжката ще се набавят от дарения и спонсори. В състава ще са само футболисти от Варна, юноши на Спартак и Черно море. Новосъздаденият клуб ще иска да играе на стадион Спартак. Така на практика във Варна ще има два отбора, носещи това име, но феновете са категорични, че припознават учредения от тях клуб за наследник на 91 годишния тим.